Какъв е, брат? Какъв е проблема? Какъв е проблема? Какъв е проблема? Вечната схема. Какъв е проблема? Какво ли ти можеш? Ти искаш да имаш. Но знаеш ли как? Знаеш ли как? Знаеш ли как? Ти знаеш ли как? Аз давам ти любов, с повече мечти. Ти даваш ми кола, няма тя врати. Приличаш ми на пес, убивам се кота. Искаш да си част от моята игра. Аз дам ти мечтите ми, аз дам ти парите ми. Аз дам ти всичко това, което ти не можеш да постигнеш. Ти не можеш да ме пипнеш, ти не можеш да покажеш. Ти не искаш да ме вдигнеш, ти не можеш да ме минеш. Няма как да ме подминеш, пред краката ми ще легнеш и в очи ще ме погледнеш. Ей, ей, о, Давам ти шанс, но не можеш. Предозираш на вей, поле Боже. Ти можеш да следваш мечтите, но гледаш как те карат колите. Момчета не могат да пеят, не могат да вдигат, не могат да пият и не да рапират. Капана попадат, така се третират. Експел, колегите им нека да ги фанат. Светлини години, запътени към рая. Отракани от малки, но не могат да пикаят. Гледате парите, но таблица не знаят. По-добре си стойте по местата и не гледайте нагоре, а в краката. Искаш, но не можеш да покажеш. Вятъра и ти ще се намажеш. Аз си пея песни, аз си живея живота. Не продавам стока, но пълен е оборота. Каква е моята схема, коя е моята тема? Това е моя дилема с решение на проблема. Аз си пея песни, аз си живея живота. Не продавам стока, но пълен е оборота. Искаш, но не можеш да го питаш. Гледайки ти пак не ме разбираш. Ти не можеш да ме стигнеш и да тичаш. И не дай да ме поставиш компетишън. Искаш самолета ми да фанеш, но не можеш ритъма да ми подхванеш. Пътя е напълно неподвижен. Влизам в ръка, аз да го раздвижим. Движим, пишем, дай да го напишем. Слагам те на моста, нека го раздвижим. Никога не договаря, кой ще го препише. Те не могат да разберат, дай да го раздвижим. Песните ядосана си шматка. Причаш ми на мъжна сматка. Устата е направена като патка. Имам порото запаснало в папка. Няма проблема, вечната схема. Голяма дилема на новата тема. Вятъра не може той да пада. Духаш ли ми сила, той ми дава. Вярата се слушам, той времето минава. Стой си ти по душа, законите раздавам. Дам ти аз ключи и отворена вратата. Стой си отпред с пръстена ми на ръката. Малки тъпи гости, няма да видя какво ста. Време да ми върнете парите, защото лихвата е доста. Аз не правя схема, не създавам аз проблема. Време има за дилема, не овъртай, а по тема. Искаш ти да бъдеш, но не можеш ти да имаш. Искаш ти да бъдеш, сядай и записвай. Времето ще покаже ли? Натисни ме, може и да заболи. Предстои да ти покажа аз моята игра.